Не се страхувай на 18 април. Не пропускайте. Експертът по национална сигурност Николай Марков за кой да е в пъконците на българската политика? За лъжата, войната и лицето на дявола. За европейския апарат на суетата и лицемерието на София. Ще стане ли България база на украинската мафия? Полковник Николай Марков в Не се страхувай с Васил Василев, понеделник, 18 април от 20 часа. Това, което чуете от нас, другаде няма да го чуете.